Здравейте, скъпи приятели на YouTube канала Светът на батката. Днеска ще готвим тиква тип цигулка. И така, да започваме. Тиквата ще е готвена пара, но първо трябва да се нареже, да се изчисти. Сега ще ви покажа как. За целта съм си приготвил такова приспособление. Много лесно се чисти с него. То прилича също като това за краставиците, но с това за краставиците не става. Така че не се опитвайте. Само ще си повредите машинката. И така, да започваме. Ето тук да гласим, по-хубаво се вижда. Почваме така. Нарязваме. Много лесно става, стига да го имате този прибор. Ето вижте колко лесно става. Понеже кората е много твърда. Да, тиквата от Калфон, сега са в момента много на изгодни цени. И това е най-вкусната тиква. И много лесно се готви. На пара ли ще я готвя. Просто ще го бръснем кожата, също големите тикви. По същия начин може да ги почувствате. Много лесно става. Ето този е прибора. Ето вижте, ако го срещате някъде, купувайте. Става абсолютно за всичко. За тия, които имат по-твърди кори. Сега да оправим и тази страна тук. Тая тиква ми излезе 2 лева, а не 2 лева, 1,50. И каза, че тиквата е много полезна. Да приберем тук малко ред да вкараме и сега почнем да я режем. Почнем, сега трябва да я разцеплим на две. Ето така. Едната страна. Ах, че изгубих къде. Къде е половинката, къде я резнах. Айде, ще караме така, наоколо. Да видим, държи се разцепи. О, много малко семчици има. Вижте колко е плътна. Сега почистим семето. С лъжица. Хубаво така, да няма жили. Жилки да остават, защото те не са чак кой знае такива какви хубави. И тук да довършим. Така, едната половинка е готова. Сега да изчистим и другата. А, чакай да включим каната. Да се подгрея водата за обрезарката. Thank you.
Сега може вече, ако искате, с тая по-финната. Печтиквата е мека и тези неща, които са под зеленките, да се остържат, да може да стигне до тази оранжевата част, която не е толкова вкусна. По същия начин така и реже едините. Отвънка започвам да ги делам, докато стигна до истинската част за ядене. Това зеленото да го махнем. Така, остана само розова част, оранжева. Така. И тази половинка също, тези всичките зелените неща вече могат да се махнат до истински оранжев цвят на цигулката. Да, цигулка, ето, затова се казва цигулка. Така, ето ги двете половинки, идеално почистени. Сега остава да нарезаме. Аз ползваме такава тенджера Азия. Ще изслъжим вода. Загрятка вода. Това е много хубав уред, който няма такава тенджера. Може да сложи една чиния и в чинията ще се нарежа на такива парченцата, после ще ги правя на малки, да не стане някой съкътлък. Аз имах още една такава тенджера, но издаде багажа, доста дълго време я ползвах. Не ми се разгодяваше да те оправям, но от предната тенджера ми остана още една такава на дупки. И сега вече ползвам вече на два етажа, работя с два етажа. Така. Първият етаж е готов. Почти. Хайде тази половинка да нарежем, тази е добра. Не знам защо, но на пара мисля, че свойствата полезните на тъквата най-добре се запазват. Хубавото на тези тази розоварка, сега лекичко ще посипя с захар отгоре. Хубавото на тази тенджера, че след като замине водата, изври, самата тенджера се изключва. Тиквата е готова вече. А тук малко не съм изчистил. Много лесна рецепта, затова започвам с нещо лесно. Не е трудно. Сега е сезона на тиквите. Айде да сложим още малко тук. Отпредихме втори етаж.
Значи тук вече може някой, ако ви се стори, че нещо е останало, да го довършите. Ето на такива хубави парченца режете, да са удобни за ядене. О, аз какво чакам? Включвам и тенджерата. Добре. Няма да забия веднага. Меката част я махаме. Хубава е парченца. Твърди. Още малко не остава. И сме готови. По-големите ще ги накоцим и на по-малки. И ще стане много хубав десерт. Полезен. Не съм се подготвил нещо за този клип. Просто се сложих пастилката и започнах. Така, тук си е включено, работи. Не забравя да посипя малко захар. Тя ще се поеми. После, който иска допълнително, да се слага. Слагаме капака и чакаме. Ето е, приятели, тиквата. Два етажа. Чакаме сега да завре. И аз отивам малко да се направя на пауза. И така, приятели, нашата тиква е вече готова. И да приключим към финалния етап, да пристъпим. Сега тиквата ще я разпределим в панички, вече е оформена. Една част ще я направя така. Вече къде отиваш тук? Вече го опитах, много добре е станало. Ето вижте, когато не е във вода, се запазват много цели парченцата. Вече който обича, може с мед да се добави за по-сладко. Аз, например, сега ще изложа канела. Страхотно вкусно десертче става. Сега да му придадя малко естетически вид. Да видим дали ще се получи. Така. Да пренапълним паничките.
че няма място. Но... Ето така ще го направим. Значи поръсваме малко с канела. Много я обичам текучката с канела. Която също с мляко, с рис много върви. Мисля, че е достатъчно. Сега да плъсим и с допълнително още малко захар. Тези панички са термоустойчиви. Много обичам с карамелизирана захар. И... Който няма такъв уред, ето вижте, може с запалка обикновена. Да се карамелизира захарта. Ой, ето, много. Така, захарата е карамелизирана вече, приятели. Ето го и резултата. Това беше моята рецепта за тиква на пара. Ако някой е харесал видеото, да слага лайко и да опита. И не се придържайте строго към рецептите. Творете, когато сте в кухнята. Това си е моя рецепта. Може би има и други начини на приготвяне. Ако ви е харесало, пак повтарям, приятели, лайк сложете. Това е от канала Светът на батката. До нови срещи!